Здравейте, ние сме X-Energy Crew. След малко излизаме на сцената на София Ring Mall, където вече излезаха доста изпълнители и избухнаха. Тук сега ще направим едно малко интервю. Така, здравейте, момчета! Разкажете ли малко какво се случи с случая с побоя? Нормализираха ли се нещата? Ще питай за танците, ти са за боя. Чакай да стави, това беше, трябваше, нямаше как. Това се базикаме, че не станахме толкова известни с танци, колкото с побоища. Стига да е. Е, така да е. Нормализираха ли се нещата вече? Да, вече всичко е под контрол и нещата се оправиха. А какво ще правите до края на годината? Еми, пак шефът трябва да пита, има много проекти. Чакайте сега, някой друг трябва да питаме. Има доста проекти за цялата година. Имаме някои извън сцената, нали? Имаме състезания, които са със спортен характер, със състезателен характер, как да наречеме. Дай, Кристиан, ще Словакия, Outbreak. Искаме да представяме България на това мероприятие, състезание, така да го нарека. Трябва имаме и за идея да направим такова пътуване на там, да се включим в това състезание и да се представяме максимално на ниво. Ами, всъщност тази година подготвяме нещо по-сериозно. В смисъл, ще подготвяме... Ще малко повече. Да, ами, тази година се организираме да направим състезание. Нещо, което сега сме правили веднъж и имаше много голям отзвук за това нещо и се получи много готино събитие. Тази година, живот и здраве, пак трябва да направим събитие, септември месец. Другото, което е по-сериозно и по-мащабно, ще участваме на Slide Ripoff на концерт и ще подгряваме, което е доста висока летва, защото ще бъдем на националния стадион 70 000 души. Не знам дали има по-голяма сцена в България от тази. Момент. Добре, а кои групи смятате, че ви бъдат голяма конкуренция на следващите 3-5-9 Hip Hop Awards? Ами нямам идея. Те нещата, в смисъл, са строго индивидуални. Постоянно се променят, се много зависи индивидуално от всеки един. В смисъл, знаете, има контузии и така нататък и просто не мога да предвидя. Добре, thank you boys! Ви бяхте 3-5-9 Hip Hop!